Здравейте! Днес ще ви говоря за фурални води. Може да видите тук, че аз съм голям фен на фуралните води. И така, купувам си ги, ползвам си ги. Ще ви кажа какво е важно да знаете, когато избирате една фурална вода. И е, естествено ще ви кажа кои са моите любими фурални води. В момента разполагам ето с тези. И започвам първо с продуктите на Армина. Тези продукти може да ги намерите в повечето а, био- и здравословни магазини, а също така има ги и в ДМ, даже мисля, че и в Лили Другерия ги има. Те са около 8-9 лева и са в едни доста големи шишета, 250 мл. са. Те са биоводи и а, са от а, директна дестилация на, на роза и на мента. Ето това е розовата вода на. Много интересна картинка има. Тази розова вода на мен ми харесва. Не е от любимите ми, но а, определено бих си я купила пак. А, тази вода от ментата е най-новото ми попълнение. Използвала съм я само два пъти. Има свеж ментов цвят. И двете води на Армина пише, че стават и за. Консумация, т.е. за пиене. Въпреки, че имат спрей, може да си гавърнете няколко глътки от тях. Аз лично не съм ги опитвала и нямам намерение да ги опитвам. Една любима моя вода е тази на Алтея Organics, която от Маточина има доста такъв пикантен аромат. Не точно пикантен, а сладък аромат. Малко е тежка като аромат. И аз почти съм я използвала на нея. Даже всъщност използвала съм я цялата. А, продуктите на отея са много добри. Аз а, съм голям фен на тяхната розова вода от а, бяла роза дама сцена, но в последно време техните цени много се вдигнаха. И примерно тази бутилка, ако беше 5 лева, сега е 12. За розата също въжи. И... Как да ви кажа, мисля, че повече няма да ги купувам, тъй като доста скъпичко излиза. Един продукт на Зоя БГ, който е произведен за тях, това е тази лавандулова вода. Лавандуловата вода има доста остър аромат. Не всеки би го харесал. Аз като цял харесвам лавандула и пак понякога този силен аромат ме дразни. Тук две форални води на Радика и на Икаров. Тази на Икаров е доста скъпа и тя е 11 лева в стъклена бутилка, на Радика в стъ... също в стъклена бутилка, но струва 5.99, някъде съм я виждала и 4.99. Всички тези води, освен тази на Икаров, кленят, че са бил. Така, сега аз имам мазна кожа, склонна към акне, чувствителна кожа, склонна към зачервяване, всичко не се е събрал в моята кожа. Но в продължение на години аз усъвършенствах начини и трикове как да я поддържам в сравнително добро а, състояние. И флоралните води са главната причина кожата ми да е в това добро състояние. Много хора ги подценяват, но те може да заместят а, тоника, а, който се е купува от аптеката. По-ефтини са и са натурални. Сега казвам ви нещо много важно. Форалната вода трябва да е от директна дестилация на а, самото растение, а не да е направено от вода и в него да е разтворено етерично масло от растението. А, правила съм грешка, купувала съм такава вода, не ми е харесала. За да има добър ефект върху кожата, трябва да е от директна дестилация. Много от водите пише, че стават и за коса. Не съм пробвала, но мисля, че тази с ментата ще го пробвам. Друго, което мога да ви кажа, че по принцип казват теди коя си вода, за какъв тип кожа е. Конкретно за моята кожа всички води ми действат много добре. Не съм имала никакъв страничен ефект от тях, само положителни ефекти. А, като цяло за ментата прочетох отзад на опаковката, пише, че става конкретно за мазна кожа. Аз се за това я взех, но сега от два пъти или три пъти използване съм много сигурна, не виждам да ми е изсушил кожата. Но въпреки, че моята е мазна и дехидратирана, две в едно. А, като че ли, когато започнах да използвам за първи път водата от маточина, Видях доста добро действие. Дали съм си внушила, дали просто така са стекли обстоятелствата, но когато започнах да я използвам, бях много-много доволна. Какво Ам... друго да ви кажа? Не знам дали конкретно трябва да гледате дали водата е била или не. Просто да е от директна дестилация. Това е един натурален подход към кожата, който може да ви донесе само положителни ефекти. И аз ви ги препоръчвам. Както виждате, тук имам доста <съправа>, така събрани шишенца. Но ако имате повече пари, примерно, и може да си позволите, много дълбоко препоръчвам водите на Отея Organics. Много са добри. А, просто аромата е прекрасен. На кожата влияят много добре, но, както казах, малко скъпички са вече. Не знам така, защо <съправа> толкова много вдигнаха цените. А, на Радика продуктите, те имат и вода от а... Лайка. Нея също съм я ползвала, но просто свърши бутилката и я съм я хвърлила. Тя също е много добра. И това е. А, може да си купите, вие да пробвате, няма да съжалявате. Това е от мен за днес. Пожелавам ви приятен ден.